Добър вечер, уважаеми зрители! Отново е четвъртък и е време за нашето предизборно студио. Тази вечер наш гост е доктор Цветан Ценков, лекар-кардиолог, основател на медицински център Биомед, народен представител в 39-то Народно събрание 2001-2005 година, член на управителния и на надзорния съвет на Здравната каса 2006-2009 година. В момента кандидат-кмет на Видин от коалиция Преображение за Видин. Добър вечер, уважаеми господин Ценков. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Имате нелеката задача тази вечер да убедите, че вие сте най-добрият кандидат и трябва да спечелите изборите за кмет на нашия обичан град. Естествено, според мен, нашия дебат трябва да започне от тежкото финансово положение, за което всички и вече и цяла България разбра за какво става дума, за какви дългове стана въпроси в Народното събрание. Очакваме от вас да споделите вашите идеи как общината би могла наистина да бъде спасена, да излезе на чисто и да започне един нормален живот и да има една градивна политика. Защото до тук ние не бяхме свидетели на подобно поведение от страна на нашите управленци. Можем да го признаем с чиста съвест и с съжаление, разбира се, на гражданите. Очакваме вашите идеи за това как ще се излезе от тежкото финансово състояние на община Видин. При всички мои срещи и пред BTV аз споменах, че първата и основна задача на бъдещото ръководство, което да се надявам аз ще оглава, е да направя една цялостна ревизия на община Видин, за да се видят наистина не само реалните заеми, които е взела общината, като банкови кредити, а и да се види цялата междуфирмена задлъжнялост. Министър Дянков наскоро в Народното събрание преди няколко дена спомена, че заемите, т.е. всичките задължения на общината са някъде около 22 милиона, но аз не съм убеден, че това е точно така. За голямо съжаление само ще вметна, че е крайно обезпокоително, че от вчера спреха и водата и тока на общината, че няколко детски градини не се изхранват. Учителите, които са в общинските училища, започват да им се бавят заплатите и това въобще не се харесва на моите съграждани, включително и на мен. Второто важно нещо е наистина да се направи ясно, да се прегледат всичките договори, които общината е подписвала и да се намери законова формула, при която да се анулират някои от договорите, защото няма как Видин, когато е бил 90-хиляден град, да е давал за чистота около 1 милион, а сега в момента даваме 2 милиона и половина. Също за озеленяване, целият град в окаяно положение, между блоковите пространства са буренясали, градските градинки са изсъхнали, а в същото време ние да даваме 1 милион за озеленяване. Аз се питам къде отиват тия пари. На всичкото отгоре, цялото наше гражданство знае, че се косат тревите на Панония за едни много големи суми. Същото е със стадиона, т.е. намеквам за това, че има злоупотреби в общината и те трябва да се видят. Т.е. преди да се направи цялостната ревизия на общината и да се опита новото ръководство да запуши всичките дупки, няма да може да тръгнем напред. Това е основното нещо. Второто е, наистина, новото ръководство на общината трябва да си яде сметка за две простички неща. Първото е да видиме с наличните наши възможности как можем да си събереме дължимите суми от тротоарното право, от паркинзите, от всичките тези общински имоти, които се ползват от фирми и които вероятно не постъпват. Същото се отнася за безброй многото леки коли, които се регистрират в община Видин, а не се плаща данъка върху тях. И те заминават в Румъния основно. Така че
моята идея е спешно в рамките на месец и половина да направя модерна вътрешна информационна система, такава каквато аз 2002-2003 година направих и в медицински център Биомед, и за цялата доболнична помощ в Република България, когато бех заместник-председател на Комисията по здравеопазване. Вътрешната информационна система на общината ще даде възможност също за две нещица. Първото е, ние ще можем да следиме целият този документооборот, какво се случва с него, и в рамките на 5 работни дни да могат хората да получават адекватен отговор от общината. И второто е да търсиме възможности по един модерен начин да си събираме дължимите такси и данъци, които могат общината да създадат. И разбира се, общината е тази, която трябва да търси наистина инвеститори, да им създава условия, да създаваме модерни, съвременни индустриални паркове, и всеки потенциален инвеститор да му създаваме условия той да предпочете Видин, а не да отива в Лом, Монтана или останалата част на страната. Това касае и борба за пътната инфраструктура, от които са отклонени средства към Софийското метро, за което вече нашите граждани знаят, и към магистрала Тракия. Това касаят и борба за изграждането на нови такива транспортни съоръжения, каквито са нови пристанищни комплекси, възстановяването на летището, което ще даде наистина възможност Видинската община да започне да постъпват добри постъпления и тя да може да се изправи. Разбира се, най-накрая ще спомена, че без борба за реализирането на нови проекти, модерни проекти, каквито Видинската община не е реализирал до този момент. Само ще дам за сравнение Новоселската община, Бойнишката община, които са много по-малки. Те за последния мандат са вкарали някъде около 10 милиона всяка една от тях по най-различни проекти. Това са и работни места. И разбира се, не на последно място ще спомена, че ще има от страна на общинската администрация сериозен натиск върху правителството. Правителството трябва да изпълнява своята функция както трябва. Ние не сме втора ръка хора и ние не сме по-лоши от софиянци, от бургазли, от пловдивчани или от другите наши съграждани в нашата хубава страна. Така че натиска от моя страна го очаквайте да бъде сериозен. Аз ще повторя за пореден път, че съм единствения, който познава и в момента премиера, познава и президента, ще познава и следващия президент, и аз ще упражня целия си авторитет, за да мога да помогна на моя град. Не знам дали бех изчерпателен, но горе-долу това са нещата. Това е, общо взето нещата, които вие смятате, нали, да придвижите. С някакви други идеи за проекти, чухме за това, че искате да инвестирате в санирането на жилища, да упражнявате с тези нови сдружения на етажната собственост, точно да създавате такава симбиоза между общинската власт и гражданите, за да може наистина да бъдат подобрени тези околоблокови пространства. Чухме при откриването на вашата кампания за тези идеи. Да, аз тук ще вметна, че наистина общината и общинската администрация не трябва да е репресор номер 1 във Видин, а да е този орган, който да сплотява и обединява хората. Затова, след като вече действа закона за етажната собственост, аз недоумявам как община Видин досега не е поне направила една среща с домоуправителите на жилищните блокове и да им обясни, че най-добрият проект в европейската общност, печелен, е български. Той е на госпожа Цвета Наньова и на нейния екип за санирането на толкова нуждаещите се наши панелки. Ние тук говорим и за енергийна ефективност. Когато се санира едно жилище, човек плаща по-малко за ток, за отопление, за осветление, за всичко, и разбира се, това е бъдещето. Вие непрекъснато, ние всичките слушаме непрекъснато, че по най-различни новини от света се говори за екология и за енергийно ефективно строителство. Така че аз, познавайки госпожа Наньова, която работеше в екипа на госпожа Шулева, когато бех народен представител, ще направя всичко възможно наистина този проект да обхване и Видин. И нашите грозни панелки да заприличат на тези, които са в бившето ГДР и в Чехия и в Унгария. Това е възможно, но просто общината трябва да е партньор, а не да е
репресор. Много съм остър в своето изказване, но за съжаление това е факт. Общината трябва да мотивира хората, да им обясни, че тя ще им направи одита, че тя ще им даде възможността през тези пари от нашите данъци да си озеленят около блоковите пространства. След това ще ги мотивира те да се грижат за тях, а не да си изхвърлят боклуците през терасите. И разбира се, на последно място ще направим гаранционен фонд в общината, за да могат хората да ползват средства, с които да си санират блоковете, защото вие знаете процента на бедност в нашия край, знаете процента на безработицата и това лично мене много ме притеснява и ме обезпокоява. Хората не са виновни за това състояние. Некой ги доведе до тук. Това, което съм длъжен да кажа е, че когато аз станах депутат 2001 година, горе-долу ситуацията беше подобна. Но ние тогава се преборихме с тази безработица, създадохме над 7 национални програми. Вчера бех в едно село и виждам как идват едни жълти автобусчета. Некои бедни деца могат да се нахранат сутринта в голямото междучасие с закусчиците. Това не им се харесва на другите политически партии, но ние направихме доста за държавата, колкото и да не беше това оценено от населението. За съжаление, процеса на развитие на България не може да е едноактов и не може да става за един миг. Изисква се време ние наистина да повярваме, че можем заедно повече да постигнем и да наистина да възстановиме, да възродиме нашия град и да му върнем неговото достоинство от преди 100 години. Това е така. Наистина нашата най-често грешка е, че сме останали малко хора, а на практика всеки срещу всеки се изправя. И това ми дава повод да ви попитам. Как бихте работили с един много пъстър общински съвет, ако наистина от тези 9 листи в момента влязат по няколко човека? Ще бъде сигурно много трудно да обедините хората. Какъв ще бъде вашия подход наистина да обедините хората да заработят за този град, а не всеки да тегли за себе си и в крайна сметка ето резултата. Всички го виждаме. Напротив, аз се радвам, а и като лекар съм доказал, че мога да работя с хората, мога да работя в екип и никога не съм изразял своята строга политическа пристрастност. Бъдещия Видински парламент ще има над 6 групи, най-вероятно. Аз съм така впечатлен и се радвам, че има доста мои приятели в много от другите листи. Хора, които аз лично познавам и с които бих работил с удоволствие. Само ще спомена, че една моя приятелка ми спомена наскоро, вика: докторе, трябва да се радваш, колкото повече свестни хора влезат от най-различни политически формации, толкова по-добре за нашия град. И аз казвам, точно така е. Само че кмета е той, който трябва да обедини този общински съвет, а не да го разцепва. Кмета е той, който трябва да води разговорите с тия хора, също с кметските наместници, с избраните кметове, без, разбира се, да се съобразява с техната политическа принадлежност. В крайна сметка ние сме избрани за да работиме за нашия град, за нашите съграждани и да направим този град наистина зелен, модерен и млад. Не можем непрекъснато само да се оплакваме и да търсиме причината в някой друг. Навсекъде обяснявам, че всичките тези злини, които ни се стовариха на главата, поне 50% са наша заслуга, на всички нас. Ние сме тия, които няма да си почистиме двора, ние сме тия, които гледаме как расте бъзето на тротуара, ние сме тия, които винаги чакаме някой друг да ни помогне, а не съпретваме ръкави и сами не искаме да се справим с проблемите си. Така че аз сметам, че бъдещия кмет, дай Боже казвам това да съм аз, колкото и да е трудно, може да обедини хората и аз лично смятам, че Видин го очаква добро бъдеще. Няма как да сме на 2 граници, на 2 коридора, за които съм говорил в много срещи и ние сме в това унизително състояние. Независимо от това, че правителството в случая, това правителство ни помага ние да се превърнем в апендикс и в крайна точка на България и да ни затапат заради коридорите, които трябва да минат през Сърбия и през Оряхово. Аз лично няма да го допусна това. Ще се боря с всичките си сили, с цялото си влияние, с всичките си връзки и в Европа, които имам, така че да не допусна коридор номер 4 да не се реализира и да отложиме строителството на 4-лентовото трасе от моста чак за 2020 година, когато ние тогава с вас въобще няма да се интересуваме от този проблем. Добре, защото времето наистина напредна, с няколко думи за вашите виждания образование и здравеопазване. Вие всъщност сте най-силен в темата здравеопазване.
А всички знаем, че болницата, нашата болница, която се очертава да остане една единствена за цялата област, не е в цветущо положение. Непрекъснато я напускат лекари. Хората с тревога споделят това и изтичат пациентите към други градове. Там какво може да се направи? Всичко може да се направи. Само, че то може да се направи с разумни хора, с разумно ръководство и с ръководство, което иска наистина да развива дейностите. Защото хората имат нужда от дейностите, а не от напудрене. Ако вие си купите един магазин, за да продавате една стока, ако нямате вътре стока, никой няма влезе в този магазин. Па макар и да го направите отвън, обшит с злато. Намеквам за големия крадлък, който се очертава със санирането на болницата. Някой сега ще прибере едни големи комисионни от това нещо, вместо да се купи един ядрено-магнитен резонанс, вместо да се възстанови урологията, вместо да се възстановят инфекциите, вместо да се развиват дейности, които ще донесат средства на самата болница като търговско дружество и хората ще получават адекватна помощ тук във Видин, а не в Лом, Монтана, София и Враца. Второто нещо е, разбира се, няма как да продължава това състояние. Хората го виждат. Ние, Видин, разполага с най-добрите лекари, които е дал на България. Като почнете от професор Гайдарски и свършите до доцент Александрова и до доцент Каменов. Те са от най-различни специалности, те хора са с произход от Видин. На тех наистина им се иска да дадат своя дял за видинското здравеопазване. Не случайно в Биомет идват някои от тези колеги и помагат на нашите съграждани. Така че аз смятам, че и този проблем ще бъде решен. Няма как Ломската болница, която по своята структура е общинска, да бъде по-добра от една държавна общинска болница, която е регионална като Видинската. Това статукво ще се възстанови. Това, че колегите напускат, трябва да ви говори и за вътрешно неразбирателство, напрежение, агресивно отношение от страна на ръководството към отделните колеги. Чули сте за много неща, аз тук не искам да се спирам. Разбира се, този проблем ще бъде решен. Ами, добре, тъй като наистина времето напредна и за образование ние знаем какви са целите тук на града. Не веднъж сме говорили и за университет, и може би тук за намаляване на училищата, тези, които не могат да се справят с делегирания бюджет, именно заради липса на деца. Но аз се надявам, че вашите добри идеи ще имате възможност да ги реализирате. А сега, както стана традиция, ще ви помоля да напишете на този лист "Време за истини". Само ще вметна преди да го напише, че аз бях човека, който доведе професор Кюнел, който искаше да прави Швейцарския университет във Варна. В хотел Анел се срещнахме с мои колеги от Германия и го поканих да дойде за петък и събота в Видин. Той се влюби в града и реши тук да го прави. Това, което ще кажа, е, че аз не преставам да работя по идеята за създаването на международен университет с немско участие във Видин. Така че аз се надявам наистина този проект да се реализира. Какво е моето мото? Откакто съм станал съзнателен човек и съм усетил истинските ценности на човешкия живот, моето мото е, че живота е борба и всичко друго е лъжа. Затова аз ще се боря и винаги ще го правя, за да оцелее моя град, Видин да стане проспериращ център, така че това ще ви напиша. Сега е момента да призова всички мои съграждани наистина да подкрепите излекуването и прераждането на Видин с бюлетина номер 22 на 23 октомври, за което ще ви бъда безкрайно благодарен. А вие ще усетите в мое лице един наистина добър партньор и приятел. Благодаря ви. Благодаря и аз. Животът е борба. Това ни казва и обещава да се бори за Видин доктор Цветан Ценков. А ние с вас, уважаеми зрители, отиваме към селския парламент на село Кутово. Гостуваме на кафе в кръчмата на селото. Вижте дебата.